Венци добави на рисунката и майката на Лазар. С нож в ръка. На нея вика черната царица. Черната царица? Нали се за черната царица говори? И какво казваш те? Казва, че черната царица не може да умре. Ако бай Венци е свързан с мамника, може би мамника също може да научава неща през него. Казувати. Ама ти тук си слушаш. За да че те накажеш. Айде, Шшш. Айде, ядем. Това е... Чакай, нещо става с бай Венци. Божанче, какво има? Нещо не е наред с бай Венци в старческия дом. Отивам оттам. Къде е Венето? Остана тук до дяволите.